Не. Така, сега вим... Опа, монстър е при мене. Този при път задбата ни раздели! Време! Помагам хиля дарка. Време! Рип Шадоу. Хе-хе-хе. Браво е, монстър, разчитам на теб, че аз нищо не мога на дед матч. Мечти! Така! Време! Да се стегнем! Опа! И да ги размажем! Помпи, чабако! Време! Да затегнем ръкави! И да ги размажем! А сега... то само такива оръжия ли има, бе? Спарта! Let's go! Къде сте, бе, мафиоти? Охо, то тирчета, глупости, тирчета. И аз се кача в някоя тирче, какво? Малко е, просто ей така да се повозвам. Да, пич, качи се. Аз съм като такси. Браво, асистент! Добре, ма, знаеш, че не можеш да стреляме. Дай лайк на клипа, на кой клип е? Ай, вие сте луди! Тит. Заобиколиха ни, заобиколиха ни. Ох. Спасете ме. Гръмнаха ме, тъкмо да дам напред, те прегази, ама. О, монстре! Занимавахме с глупости, време да поиграме малко. Не бе! Ох, ама аз скачам като пътпадък, човек, и не мога да таковам. Не мога да си извадя попата, защото скачам. Нищо, водим ви. Абе, ти си оставил таргета, 100 кила. Аре бе, защо не умираш, бе, подявалите? Ааа, как? Читър, скитър. Не бе! Ей! Ей, кюфтар! Мръдни са! Оооо, това ми хареса. И на мен това ми хареса. О, в кой ме трябва? Ей, тъпо да струна. БУМ! Дестръкшън! 4 кила и на рол, опа! И, бях до тука. Бях до тука. Така, къде сте, бе? Котета! Защо точно тука ще ме хване, бе? Паси, тъпото ме хвана. Опа! Превъртвай се! Превъртвай се! Превъртвай се! Амуници! Оу! Отмастих си. Но съм далеч. О, не бе, не ме стреляй! Не, не те убих. Айде бе, монстър е брат, разби ги, нали си добър. О, добре, убих го, убих го! Така, това ще бъде за доста малко убийство, обаче ще бъде доста трудно. Добре, тук ги тръщнахме. Ох. Мале, обърна ме! Направо, направо ми обърна душата. Наобратно. А вие сте много на групички. Така трябва. Айде! То там кое? Не, ти трябва да знаеш. Трябва ми, това си ти. Ела ми, бе! И... Не! Как ме уби, откъде? О, фак. Човек, води ме ви само с две убийства, притеснявам се. Много опасно. Нямаме никаква преднина. Монстъра много ни убива, бе. Дем. Айде! Не! О, как бе? Защо? Уф, не го видях. Той си изключи от картата ли, бе? Не го знам какво е направо. Поне аз не го виждам на картата. Ей, тъпо хръмна на един хит беше. Така, връщаме се в играта. Това кой е там?
Това си ти! Това си ти! Айде, превъртвай се! Е, защо не мога да се превъртвам? Аз тъкам спейса, ще щупа. Ами аз те малко така заобградих. Айде, тоя пит само с тирчето ли ще играе, бе? О, тук двама не, не е често така, не е честно. Е. Тихо, двама, бе. Аааа! Поверай с ми! Прекрати ми килстрика! Добре, де, добре. Сета. Сега ще ви спипам. Оооо! Ясно. Всички се запъцваме натам. О! Чупи ми черепа, човек. А! Пропусна! Не бе, Иляне! Аааа! Отстрани! Не. Не. Аз няма да бъда Most Valuable Player, ама... Опа! Къде сте? Айде един хит! Един... Браво! Оу! Убих ли го? Не знам. Оооо! Направо на безкръв! Не! Не! Еми нямаш, аз бях на ей толкова. Човек, аз съм Господ, просто като го целя в тера, винаги го бил от първи път, а така като е. Опа! Кога ме стрелял? Браво, бе! Не, бе! Оф, монстъра баси му връзва. Винаги остава на много малко. Вие ни водите с някого. Леле, то останаха 3 минути. Как, бе? Айде! Убих, обаче ме убих. Асистент. Оу, е! Не, аз го ударих пръв! Аз пръв го ударих! Аре, бе, пичове, играйте! Нашия стрик кила сами Жокера, брат. Той не може да убие никой. Вие сте 1000 маймуна, човек. Няма. То нашите не знам какво правят, ама те нищо не правят. Сам не мога да керя. Айде! Айде бе! Повин тя зареждам! Опитах се да го бутна, обаче... Losing streak, да! Не мога да убия абсолютно никой. О, този ми лагне и ме уби. Браво, че е да вунчето. И аз. Е, този... Опа. Защо винаги по двама идвате, бе? Опа, иде. Е, няма, то вие ни разбихте тука. Накрая ни разбихте просто. Гей! Монстър убива всеки втори! На тяло гуница, бе, човек. Ами знам, нашите само умират! Опа, айде! Много се бая, като презареждам. Виж колко минути имам? Трипъл! Квадра! Пента! Прекъсна ми стрика! Прекъсна ми стрика! Ами аз съм с 21 кила. Не. Прегазиха ме. Мале, ворим ми с 4 кила, времето свършва. 30 секунди. Тичам, давам газ. Ох.
Почка да ми пукат. Избърза! Така, още 15 секунди. Няма, няма, спечелихте. Категорично спечелихте. То нямаме шанс. То не, че ви имате много хора с много убийства. Де... Това вече ли бе, какво? Фак. 4, 3. Айде! Уинър, сега чай да видим. Фак! Колко кило се направи. Това, това беше добро. Хазарта, какво правиш? А, фак. Качих и ранг екстра. Ей. Ма някак сигурно на първо място. Кво бет лузе, аз 1000 ли съм заложил? Опа, това е било по погрешка. Ами, да. Аз съм на второ място, yes! Отдавна не ми се беше случвало, не отиес на второ място. Няма, няма, то... Добре, както иде. Монстъра ви. Монстъра ви скери. Ако не беше той... Ако бях аз и монстъра, просто забравете да спечелите.